Нека поздравим Георги. Николайчо, ти ни представяш, все едно сме любовници, партньори. Здравейте, искам да благодаря първо на господин Калайчев за чудесното и така най-вече забавно представяне на съветите му по отношение на бизнеса във връзка с това, което казах преди да представя моя колега, който го няма във вашите програми. Искам да кажа, господин Калайчев, има надежда за хората, които са в чужбина и се връщат. И аз и моя колега бяхме общо взето емигрирали. Аз имах желание да сложа климатични инсталации на целите Съединени американски щати. Колегата беше в Холандия, но за това те първо ще стане дума. Сега да се представим. Аз съм Станислав, до мен е Георги. Георги го няма в програмата. Георги Чакъров, ще го викаме Жоре. Работи ли? Понеже е малко нескромно, той сам да се представя, аз ще го представя с няколко думи. Човек завърши Американски университет преди няколко години, специално с журналистика. След това веднага започна работа в CIA Advertising, прехвърли се в програмния отдел на Нова телевизия и започна международната си кариера като експерт изследвания към небезизвестната компания Endemol. Това е накратко за него. Ако искаш нещо да добавиш, поне да разкажа накратко за това, с какво се занимаваме. Да кажеш за себе си. Повечето те познава. Хората са по-обучени. Ами за себе си завършил съм кино и телевизионна режисура и политика и международни отношения към Югозападния университет на Неофит Рилски. Винаги... Но някакси винаги съм гравитирал към студента от Американския университет поради безброй причини. Много общи интереси, хора с които можеш да обмениш много и ценен опит. Не на последно място Радио Аура, място, където аз и той се запознахме всъщност и което ще се остане за винаги голямата ми любов. Радио или телевизор, те първо ще се разбира какво ще става. Така, накратко за нас. Ние представляваме една информационна платформа, която се казва CTV. Предоставяме информация, свързана с телевизионния бизнес за Средна и Източна Европа. На пазара сме от около 4 години и вече се утвърдихме като институция, всъщност като най-добрия източник, колкото и нескромно да звучи, за информация, свързана с телевизия. От въпросите региони покриваме около 20 държави и над 100 телевизионни канала, което на думи звучи много добре, но нека все пак набързичко да ви обясня какво точно правим. Да, наистина е много сложно обясняване, дори на хора, които са в този бизнес, да се обясни точно какво правим. И това беше един от проблемите, когато започнахме, тъй като нямаше нещо такова на пазара. Да, това ще я да добавя, че това беше един от основните проблеми, с които се сблъскахме. Хората чисто и просто нямаха с какво да ни сравнят. Да, накратко за нас. Притежаваме една огромна кореспондентска мрежа. Най-често работим с всеки телевизионен канал по-отделно. Те ни предоставят информация, свързана с това, което се случва с тях. Информацията би могла да бъде всякаква. Най-горещи новини, начало на нови предавания, рейтинги, пазарни дялове от реклама, профили на съответните канали, територии, всичко, което ви идва на ум, свързано с телевизионния бизнес на определена територия, всичко това го покриваме ние на нашите интернет. И интервюта с топ менеджери от всякакви компании, които можете да си представите от международни до турски, хърватски, от Русия и т.н. Сега ще питате откъде идват парите, ще кажем сметка от това. Ние сме онлайн базирана компания, което означава, че общо взето може да оперираме бизнеса си от навсякъде. Клиентите ни плащат определена абонаментна такса, за това да имат възможност всъщност да следят всеки един от тези пазари, по-отделно сякаш си е техен собствен. Бих искал сега да не искам да навлизам в подробности и да ви казвам какво точно, да ви засипам с цифри, с ненужна фактология. Все пак сме се събрали тук да говорим за начина за началото на стартирането на собствена компания. В крайна сметка радвам се, че Жоро е тук до мен, защото той беше човекът, който го измисли. Заедно го направихме и го отгледахме, но всъщност човек, той е човек, който беше с генералната идея.
И ще го помоля с няколко думи да разкаже как всъщност стигна до идеята за CTV, защото това наистина е нещо ново, нещо, което до преди години на пазара не съществуваше. И все още реално ние нямаме конкуренция. Ами в общи линии, вие повечето от вас са на път да завършат американски университет и знаят как се чувства човек, когато настъпи този момент, в който наистина трябва да влезеш вече в нещата и да станеш човек, който се реализира в дадена ситуация. И за мен винаги правилният път да се достигне до някаква идея е първо себеопознаването и себеразвитието. Разбира се, американския университет дава, както и югозападния, дава на всеки един тук определена възможност той да го направи. Но до голяма степен инвестицията идва от самия индивид. Доколко всеки е способен да се фокусира върху нещо, което наистина му е интересно и да вложи усилия в него, то ще успее, без значение какъв ще му е успехът в това или в друго образователно заведение. Така че наистина това е най-важният фактор, когато става въпрос за успех. Вторият фактор, който наистина е много важен и аз винаги съм държал много на това, една от причините за мен да дойда тук в Благоевград беше именно радиото, защото на момента ти получаваш поле за реализация, за натрупване на практически опит. И това, което беше важното за Аура по това време, е, че тя наистина беше търговска организация, която беше на пазара. Не само беше едно от най-слушаните радиа в града, а просто беше си една работеща бизнес институция. Да, едно от най-печелившите радиа в града. Докато в момента малко попроменена ситуация, така че относно натрупването на опит и наистина работата с професионалисти е малко по-различна ситуацията, но е добре наистина самия университет наистина да инвестира в такива проекти, които реално дават шанс на студентите да се реализират още в момента, докато те се обучават. Защото само теорията никога не е достатъчна. Аз исках да кажеш и малко повече за самата идея за CTV. Как реално започнахме, как стигнахме до нея, защото и ти и аз в началото бяхме леко скептични. И то скептични по отношение на това ще бъдем и в състояние да съберем верният екип, който ще бъде подложен наистина на едва ли не денонощна работа в името на създаването на продукт, който ще бъде още по-трудно да бъде пласиран на пазара. Ти самия знаеш какви трудности изпитахме в самото начало при разпознаването на компанията като не най-добрия, все пак някакъв източник на информация, свързана с телевизия. Кажи повече за CTV, как го почнахме? Ами как го почнахме? Ти каза, че преди да стигна до международната си така наречена кариера, работех в най-голямата продуцентска компания за телевизия в България, си Advertising. След това преминах в следващото ниво, което е Нова телевизия. Съответно, горе-долу същия бизнес, но ти дава един друг поглед върху нещата, които се случват около теб. И след това последва работата в една компания, която е международен дистрибутор на най-гледаните предавания, които има по света. Само ще кажа Big Brother и е достатъчно да спра до тук, но те имат над 50 офиса в целия свят и там наистина работата е на международно ниво. За мен това беше наистина най-голямата мечта, да започна да работя за една такава компания, в която очаквах, че наистина ще успея да се реализирам, тъй като работиш с различни хора от цял свят, имаш шанс да срещнеш различни идеи, да развиваш тези идеи с тях, да обменяш опит и т.н. Всички едни неща, които ти дава една международна компания, която е на пазара и не само е на пазара, но и световен лидер. Дава ти възможност да обикаляш света, да видиш различни неща и в общи линии да развива като човек наистина. Проблемът, който аз открих там, е, че всъщност моите очаквания някакси са били доста по-големи от това, което е всъщност. И някакси в един момент аз си дадох сметка, че колкото и това да е една от най-престижните компании в този бизнес, аз просто не мога да остана там, тъй като вътрешно в себе си не се чувствам добре в такъв тип компания, която реално работи повече на корпоративно ниво, отколкото да обръща внимание на самия човек.
За мен това е изключително важно да има една много добра връзка между хората, които са в тази компания, и точно това наистина помага да се получи един много успешен бизнес модел. Като допълнение към това, което казваш, наистина винаги CTV специално сме се опитвали да бягаме от корпоративния начин на мислене. Никога не сме се разделяли на директори и подчинени. Аз съм ти директор, аз ще ти кажа какво да направиш. Не, всички сме партньори. Всеки трябва да каже какво мисли. Всяко мнение има значение. Всъщност в момента имах идея да разкажа романтично забавната история на твоето приключване в НДО, когато аз с чупен крак дойдох с моята кола до Амстердам и се върнахме обратно, което е на много иначе интересна история и забавна. Но за това, ако остане време, по-скоро сега, мили хора, искам да се фокусирам върху трудностите, които срещнахме при лансирането на въпросния продукт CTV след самото му създаване, тъй като аз самият по това време, когато започнахме, нямах почти никакъв опит. Да не говорим, че нямах никакъв опит свързан с продажби, пък на телевизионен продукт, нещо, за което беше за мен на първо време странно и на второ време едва ли не си вярвах, невъзможно. Да, няколкото трудности, с които се сблъскахме в маркетинга на нашия продукт, бяха следните. Първото е, хората от телевизионния бизнес се оказаха адски консервативни. Това е нещо, първото нещо, което ни направи впечатление, беше адски трудно да убедиш човек, когато независимо дали комуникираш с него през имейл или сте лице в лице на среща, че в крайна сметка на пазара се е появило нещо по-добро от това, което той използва в момента. Така че трябваше да заложим на няколко неща, които в крайна сметка да направят така, че продукта ни да бъде продаваем. Сега може би ще ви отекча за малко, но наистина държа да споделя тези неща, тъй като тези неща са така от есенцията на това, което правя, свързано с продажбите на телевизионни продукти. Първото, което е, осъзнахме и аз и Жоро и останалите от хора от екипа на CTV, че в крайна сметка информацията, която се публикува онлайн, свързана с телевизионни пазари, много често е морално остаряла. Много често подобни източници на информация се предоверяват на прес-релизите, които често първо се публикуват не на време и второ идват лустросани, добри, не твърде често са верни, няма какво да си говорим. Така че първото нещо, към което се стремяхме, е всичко да се публикува на време. Нещо се случва вчера, нещо се случва преди няколко часа, вече го имаш ексклузивно на информационната платформа на CTV. Друг проблем, с който се сблъскахме и който всъщност казахме, за който казахме в самото начало, беше, че това е нов продукт и наистина хората нямаха с какво да го сравнят. Опитваха се да пуснат някакви паралели между CTV и разни други подобни източници на информация, което чисто и просто не беше така. И беше наистина адски трудно. Много често си на среща да имаш 15 минути срещу човек на среща и човек дори не е имал физическата възможност да погледне твоя продукт. Ти трябва да направиш така, че примерно да хареса теб, за да може да погледне продукти, а продуктът след това е достатъчно добър сам по себе си, за да се продаде сам. Ако ти идва нещо, му кажи ти, докато аз си поема дъх. Това, което е нужно всички да знаете, до момента, поне това, което чух от предишния спикър, е, че наистина пазара е наситен. Но това не е истина, защото дупки постоянно съществуват. Човек си мисли, че има страшно големи компании, които са обхванали едва ли не целия свят и те можем да преброим 4, 5, 6 компании, които реално управляват света. Те си мислят, че го управляват, но реално не е така, защото това, което им липсва на тях, са идеи и абсолютна и пълна координация. Тези компании работят изключително бавно. Това е една тежка машина, която не може да се движи. Тя се движи с стъпките на един не слон, който си малко. И точно в това е силата на младите хора, които имат идеи и имат способности. Те могат да реализират тези идеи от 3 до 5 пъти по-бързо от една голяма компания. От друга страна, това, което чух, нещата не стават без банки. Напротив, нещата стават абсолютно и без банки. Стига човек да има нужния талант и да желая да инвестира необходимото време за това. Разбира се, нещата ще станат по-бавно.
няма, екипът се изгражда доста по-бавно, отнема време, но точно това ви гарантира, че вие изграждате едно ядро от хора, които след това наистина са част от тази компания и тази компания е част от техния живот. Тоест, това не е когато вие станете работодател и правите интервю с хора, за да ги наемете на работа. Това е едно изграждане отвътре на екипа, т.е. стъпка по стъпка. Първо започвате с трима човека, след това добавяте още един, още един, още един и така се изгражда една, може да се каже, едно семейство. Т.е. просто хора, които имат един взаимен общ интерес и влагат всичко от себе си за това. Точно това е един от ключовете за стартиране на бизнес, когато си млад човек и когато имаш добри идеи. Точно така, в допълнение на това, което казва Жоро, просто искам да споделя няколко лични впечатления, свързани с работа на подобни компании, които са на пазара на телевизионния бизнес. Много често ми се е налагало да се сблъсквам с, нека да ги наречем, работодатели, които изискват от човека, който са наели на среща си, независимо дали ще бъде примерно като мен специалист продажби или човек свързан повече с реално съдържанието на информацията, която се предоставя на пазара, тръгват към тях с свръхочаквания. При нас такива неща не се получават. Винаги, още от самото начало стартирането на компанията, сме инвестирали в хора. Тоест, много често, между другото, съм го чувал това, че бизнес с приятели не се прави. Не съм съвсем съгласен с това твърдение, защото всички в CTV сме по-скоро семейство, отколкото има някаква йерархия или някакви такива по-формални взаимоотношения помежду ни. Другото бих искал, което искам да добавя в допълнение, което към това, което Жоро каза за корпорациите, изключително трудно се работи с подобен вид клиенти. Това са клиенти, които са свърхочаквани от отсрещната страна, общо взето не получаваш нищо. Много тромави машини трябва. Всяко едно простичко решение трябва да мине през, трябва да бъде одобрено от един куп народ. Много често това отнема физически страшно много време. И което от една страна е добре, защото получаваш за клиент име, което е голямо бизнеса, но от друга страна не е, тъй като чисто и просто плащане закъснява по една година. Друга опция, която наистина си заслужава всеки от вас да помисли върху това, е наистина интернет и възможностите, които издава. Ние, тъй като сме интернет компания, ние нямаме офис. Ние имаме един виртуален офис, в който Станислав се стои в Благоевград, аз съм в Пловдив, колеги в София, в Москва, в Истанбул, в Чехия правят. Навсякъде може да се прави бизнес чрез интернет. Няма нужда да инвестираш в офис и да имаш хора около себе си, които всеки ден да ги виждаш. Не е необходимо. Skype също дава достатъчно възможности да комуникираш и да развиваш бизнес модели. В момента ние правим, започнали сме втори проект с сайт и изцяло го проектираме, така да се каже, чрез разговори по Skype. Колкото и невероятно да ви звучи това. Не мисля, че звучи толкова невероятно. Хората навсякъде, поне според мен, всяка модерна компания, претендираща да бъде модерна компания, използва интернет за комуникация. Наистина, разбрали сме го, това е отличен опит и той и аз сме работили такава хубава работа в офисче от 9 до 5, която от една страна те ограничава, от втора те прави по-малко продуктивен, от трета генерира страшно много стрес. Начинът, по който работим в момента, нещата ни се получават. Не искам да кажа, че липсва контрол. Това, че аз не съм над главата ти, докато ти работиш на нещо, по никакъв начин не означава, че ти не си контролиран. Изключително стриктно се спазват срещите, които имаме, макар и онлайн. Оставят се, всичко си върви както обикновено събрание. Имаме си протоколчик, който следи за това, за което си говорим по време на събиране. Съпоставят се крайни срокове, следи си за изпълнението, изключително стриктно на тези крайни срокове. Когато не се спазват, се налагат глоби. Както функционираме като една напълно нормална компания, без негативите от това да си на метър и половина от някой до себе си. Да, това е реално е големия проблем, предполагам, който повечето от вас ще срещнат след като завършат и започнат работа, интегрирането в една такава компания.
пожелавам ви успех. Надявам се, най-важното наистина е човек да се чувства добре с това, което работи. Ако не се чувствате добре и просто е там заради заплатата, просто не го правете. Това е моят личен съвет, защото понякога нещата опират до това човек да се чувства добре, а не просто да взима едни пари и да смята, че живота е прекрасен. И взимайте решение сами, хора. Нямате представа в момента, в който, примерно, аз той и колегата стартирахме компанията, на какъв тъж от негативи бяхме подложени. Вие, той има такава хубава работа, ти си имаш такава хубава работа, ти имаш ти заплатка, закрепил си седето си вика. Другото, което е, започнахме в един, започнахме компанията в една изключително неблагоприятна икономическа ситуация, глобална. Това беше другото, което караше всички наши близки, включително и приятели, абсолютно да не вярват в проекта, в това, което започваме да правим. Но това беше решение, което вече беше взето. И не искам да кажа, че ни е било лесно. И той и аз сме имали моменти в живота, в които сме оцелявали. Сега ще направя безплатна реклама на господин Бакалов от баничките долу. Сме оцелявали буквално на по една баничка на ден, но никога не сме спирали да мислим най-добре. Защото това е, може би, един от най-важните моменти, едно от най-важните, думата не е точно идеи, но едно от най-важното нещо, което трябва да стои постоянно в главата и в сърцето ви. Трябва да мислите на едно, не мислете на трето. Не съм съвсем съгласен с господин Калайджиев, тук ще направя една маличка пункта и ще продам 5 душодържателя и по-надолу ще идва с кухмари, ще продам в Македония още 10 чоколада. Мислете на едно. Мислете на едро и нещата няма как да не се получат. И вярвайте на себе си и вярвайте на хората, които са близки до вас. Мен ми се струва, че говорим половин час, гледам тук не сме говорили и 10 минути. Друго, което искам да отбележа е наистина опита, който човек натрупа, когато работи в такива компании, корпорации и т.н. е изключително полезен. Защото човек може да наблюдава много добре как се развива работния процес там и да си изведе изводи за себе си, какво той реално може да направи, ако реши да излезе извън това голямо корпоративно семейство. При нас в NDMO тази ситуация изключително често се случваше, тъй като страшно много хора има талантливи там, които обаче се чувстват, че труда им не е достатъчно оценен. И се стига до момента, в който ти решаваш, примерно аз сега ще си направя една компания за мобайл, за диджитал, ще имам идеи за няколко форматчета, ще си направя отделна компания и в един момент се оказва, че ти излизаш от NDMO и NDMO става твой клиент. И ти се озоваваш в една ситуация, която е много по-благоприятна за тебе, защото ти определяш условията вече. Ти взимаш решенията от своя гледна точка, имаш пълна свобода за креативност, а те просто използват твоите услуги и плащат много повече пари, отколкото преди. Така че, наистина, аз казвам, че корпорациите имат и добра, и лоша страна. Въпросът е наистина човек да ориентира в това, което иска да направи и тогава ще направи нужните изводи, ще събере нужната информация, наистина ще преживее този ял, който трябва да премине през него. Но това е част от натрупването на опита. Същото е и с завършването на университета в общи линии, защото всеки е ориентиран, примерно, в политика, в икономика, в бизнес, но през цялото време трябва да взимаш и алгебра, и история, музика и т.н. В смисъл, това са неща, които в общи линии не са ни много интересни, но задължително трябва да се мине през тях, защото това те изгражда като индивид. За да станеш един добър бизнесмен, предприемач и т.н., ти трябва да знаеш много добре кой си всъщност. Когато знаеш кой си, ти имаш възможността да се огледаш около себе си и да видиш хората около теб какви интереси имат, какво точно търсят да намерят като услуги и тогава ти започваш да им предлагаш тези услуги, защото казваш, аз ви познавам. Познавам себе си и знам, че мога да ви дам това, което търсите. И това е. Да, съгласен съм с Жоро, просто бих искал да допълня към това, което казва. Отново ще се върна за нещата, свързани с това, което правим. Успяхме още в самото начало някакси да нагодим продукта, който представяхме, информацията, която публикувахме на нашата платформа, да бъде добър за всеки един участник от телевизионния бизнес.
като част от това, което той казва, независимо дали си телевизионен канал, независимо дали си дистрибутор на програмни продукти или пък някакъв малък продуцент, ти винаги, ако си достатъчно умен, естествено, можеш да получиш редица ползи от това да бъдеш нас клиент. Но точно това е, което имах предвид за оглеждането около себе си и търсене на нещата, които наистина ще заработят. Както вече отбелязах, аз преминах през три фази. Първата беше независим продуцент в България, след това телевизионна станция в България и след това международен дистрибутор. Тоест това са три различни фази на един вид бизнес. И в един момент човек има гледната точка на три отделни неща, които се събират в едно. И точно тогава, когато говорим за услуга, ти имаш ясната представа как аз да го представя този продукт на три различни звена от един и същ бизнес. Тоест няма нужда да правиш три различни услуги, а събираш всичко в едно. И по този начин се получи идеята с CTV, защото в един момент си седиш в офиса и си мислиш, абе аз тук в общи линии си губя времето, защото моите идеи никой не ги чува, много не ми обръща внимание, в общи линии подпирам бюрото и чакам да дойде 5 часа да си ходя. Всички стани на работа, всички. И в един момент си даваш сметка, че взимаш някакви пари, нали? Но защо да не направиш нещо, което да обслужва страшно много повече компании и ти да правиш още повече пари, защото забелязваш, че в компанията, която си в момента, те нямат абсолютно никаква информация за нещата, които ти знаеш, но ти можеш да ги знаеш тези неща, но никой от твоите колеги не се интересува да ги знае. Това е една много страшно типична ситуация, която предполагам, че вие ще се сблъскате много бързо с нея. Защото в момента вие сте натрупали някакви знания, качества и т.н. от американски от някакъв опит. Но в момента, в който влезете в реална ситуация, ще разберете, че добре, той е просто умен, но до там. Работим си, колегите. Странното е, че почват да се интересуват в момента, в който започват да плащат по една турба пари, свързана с услугите ти, изведнъж започват да придобиват интерес към знанията и към опита, който имаш. Понеже гледам, че понапрегнахме във времето, Жоре, хора, ако някой иска нещо да пита, сега е момента. Има преди теб там, вика. Супер си. Давай. Здравейте! Здрасти! Значи аз забелязах много интересна фраза, значи телевизията не е за умни хора, съм напълно съгласен с това. Значи, в смисъл, какво бихте посъветвали хората? Значи някой го реши да се занимава с телевизия или примерно прави бизнес? Примерно от какви неща да се предпазят, защото това е, колкото и странно звучи, не е лесно се занимаваш, примерно правиш телевизия, си много важно нещо. И определено няма независима телевизия, колкото и да се твърди и да говорят, винаги е нечи интерес. Рано или късно това се получава. Вие какво бихте посъветвали на хората, ако някой реално реши да се занимава с това нещо? Ами другото нещо, което още не съм отбелязал, е именно точно думата нетворкинг. В смисъл, всички от нас използват Facebook, LinkedIn и т.н., но винаги директният контакт с хората е много по-добър от виртуалния. Така че, когато тръгваш да започнеш някакъв бизнес, без значение дали е телевизия или нещо друго, ти трябва да познаваш всички хора, които са на пазара, те да те познават. В момента, в който влезеш в залата, всеки да знае, да, това е човекът от фирмата Хикс. С него мога да правя това, мога да правя това и т.н. В допълнение към това, което казва Жоро, колкото и да звучи нескромно, личния чат също има огромно значение, защото в крайна сметка общуваш с хора. Както вече няма нужда. В крайна сметка общуваш с хора и много често, за да обърнат внимание на това, което правиш, на продукта, който предлагаш, хората просто трябва да харесат теб.
Много често, особено в телевизионния бизнес, както и в повечето бизнеси, взаимоотношенията са първо, ако щете лични, първо стоиш, както каза господин Калайджиев, стоиш и си пиеш ракията с човека и след това евентуално вече вършиш някакви, имаш някакви делови взаимоотношения с него. То по никакъв начин, обаче, за разлика от други бизнеси, пиенето на ракия с въпросния клиент по никакъв начин не би трябвало да те кара да си мислиш, че този човек няма да има претенции към теб, за да получи най-доброто. Парите, които са в телевизионния бизнес, са изключително сериозни и всеки се стреми да получи повече от това, за което е платил. Реално, затова и в CTV в момента, поне два пъти в година да се опитваме да предоставим по нещо ново. Дали ще бъде някаква нова разработка, някакво ново приложение, ориентирано конкретно към клиентите, което най-често им предоставяме отново срещу нищо, просто срещу това, че те са ни клиенти. И за да затвърдим в тях това впечатление, че за парите си, похарчени за CTV, те са получили повече. Да, относно точно за телевизионния бизнес, конкретно в момента на никой не бих препоръчал да започва собствена телевизионна компания, тъй като пазара е страшно малък, доминира се от две групи, Нова Broadcasting и CME BTB. И е изключително трудно да пробиеш на пазара, почти невъзможно. И разпределен е пазар и в момента повечето продуценти, които са на него, просто се опитват да оцелеят. Така че в момента този бизнес е отворен само от към страна low-fi проекти, които ги пускаш първо в интернет и след това евентуално ги правиш хит в телевизионни ефир. Но пък от друга страна, за да не те обезкуражавам съвсем, винаги има място за нови идеи. Това, което ние правим всъщност, може ли малко да ми намалиш микрофона, че към ти жестоко? Благодаря. Значи, това, което също правим ние посредством нашата компания е даваме гласност на малки, но много оригинални предавания, които се продуцират на местно ниво, които не могат да си позволят лъскавата картинка на големите корпорации, но компенсират с свежи идеи. Нещо, от което телевизионния бизнес изпитва недостиг от може би 10 години насам. Така че винаги има място за нови идеи и ако идеята ти е да стартираш нещо свързано с телевизия, според мен по-скоро трябва да се насочиш към там. Към създаването на нещо ново. Независимо дали ще бъде продукт свързан с информационни технологии, ще предоставяш някаква информация, а защо не, пък имаш идея за собствено предаване и би искал тази идея да види бял свят, да я продадеш. Просто според мен трябва да мислиш в тази насока, ако решиш да се занимаваш с телевизия, не само в България, а и на европейско и световно ниво. Значи, последно, не мислите ли по-добре да се развива в тази насока, ето примерно как сте вие, да се дава възможност, нали лично, какво мислите, понеже реално погледнато, не е само според мен, значи аз мисля, че телевизии като BTV, Нова телевизия, нали голяма и такова, 90% вредят на хората, отколкото им помагат. Как мислите вие? Телевизията не е за интелигентни хора, човек. Тук си много добре. Четете повече, не, кажи. Не, това наистина са политики, които трябва да разберем, че не се решават в България. Смисъл, това са тези телевизии са част от едни много по-големи корпорации, които реално, ако си мислите, че решенията за това, което се случва в България, се взимат в София, не е така. Взимат се в Лондон, в Прага и т.н. Така че повечето неща, които гледаме по телевизията, те са си просто един прост бизнес модел. Затова имаме страшно много по 7 турски сериала по BTV и т.н. Ники, кажи ти. За теб има една госпожица. Момчета, аз искам да ви попитам, кой беше първият ви клиент, как го намерихте и пихте ли ракия заедно? Време за моята история с човека. Първият ти клиент беше бившия работодател на Жоро Ендемол, които постъпиха изключително коректно към нас. Това също е мое наблюдение. Обикновено, когато си прекратил някакви делови взаимоотношения с една компания, особено ако се намираш в Източна Европа, леко гориш мостовете след себе си и не желаеш да имаш нищо общо с тази компания. В този случай ние постъпихме мъдро. И реално
първият ти клиент стана такъв, благодарение на това, че познаваше качествата на Жоро като специалист изследвания на телевизионни пазари. Реално, неговият бивш шеф стана нашия първи клиент. Ако искаш да добавиш нещо? Ами, то идеята до някъде се роди в дискусии с колеги от НДМО и в общи линии си говорихме, абе, би било нещо невероятно, нали, ако някой направи едно местенце, където можем да си получаваме цялата информация на едно място, без да трябва да я търсим или да се прави специален ресърч, да хвърляме сумати пари. И на мен просто ми щъкна, добре, аз може би ще мога да го направя това. И примерно след година и половина на този конкретен колега, с когото сме си говорили тези неща, аз просто му казвам, абе, знаеш ли, аз направих нещо, искам да го видиш. В момента, в който го видяха всичките хора, те реално не бяха от моя отдел, те бяха от селс отдела, от наистина хората, които работят с целия свят. В момента, в който ви показах сайта, който сме направили, докато аз все още работех в НДМО, те просто бяха изключително впечатлени от професионалното ниво, от начина, по който изглеждат нещата. Така че до голяма степен те оцениха продукта, който бяхме създали. И в момента, в който го пуснахме официално, те бяха първите хора, които започнаха да го използват, което за нас беше наистина изключително. И беше много полезно от чисто търговска гледна точка, тъй като след като отиваш на някаква делова среща, независимо дали отиваш да работиш с NBC Universal, с Warner или с BBC, отиваш и зад гърба си имаш една наистина сериозна и международна компания, която те подкрепя не само с името си, а и с известни средства. Въобще не ме е странно да си призная, че с първите пари, които получихме от НДМО, ние моментално инвестирахме точно в това, в възможно най-силно присъствие на най-големия международен пазар за телевизия в Кан. Огромно количество срещи, безброй презентации, в които общо взето построихме основата на бъдещето ни портфолио с клиенти, с хора, които реално, които четат CD. И за финал редовно пием с тях. Това е много важно. Така, да запинете на ракия. Кажи, Ники. Следно, аз имам един кратък въпрос. Кога започнахте проекта си и ако може да поясните какви точно продукти предлагате, защото лично мен не ми стана особено ясно. Ами, както казах с този приятел колега, идеята, този разговор се проведе примерно март 2008. След това, около април, аз се обадих на един приятел и му казах, знаем какво можем да правим, дай да се хванем да го направим това нещо. След това се обадих на Станислав. И го направих. След това се прибрах лятото в България. Говорих с един приятел, който знам, че може да развива, прави сайтове и т.н. В общи линии той се нави. И започнахме да го правим реално това лято. Компанията беше основана на септември 2008. Абсолютно нелегално, тъй като аз трябваше да се покривам, че не работи нищо останало. В смисъл, понякога човек се налага да прави такива неща. И през цялата тази година ние работехме по развиване на база, създаване на дизайна на уебсайта, намиране на хора за създаване на тази мрежа от кореспонденти, натрупване на максимум информация, за да може когато пуснем сайта, той да не е празен, а да изглежда все едно е съществувал винаги. И това включваше един невероятен архив, който ти показва в тези 18 държави в Източна Европа, като започнеш от Беларус и стигнеш до Украина. Полша, Чехия, Словакия и т.н. всичките бивши югославски държави, Русия, прибалтийските държави, Унгария, нещо като съм. Това са Централна и Източна Европа в страните. И това, което ние направихме, е, че създадохме място, в което ти може да влезеш, никога да не си знаел какво всъщност се случва в тези пазари и за един ден да научиш във всяка една страна какво се е случило в последните 15 години. Това наистина беше уникалната визия на този проект. Защото хората в момента, в който го видеха, те наистина бяха шокирани и никой не вярваше на Станислав, че това нещо е истина и че може би ние просто се шегуваме с тях. Но от своя страна пък аз бях изключително убедителен
Относно втората част на въпросите, какво точно правим, ние казахме в началото, но може би още веднъж да поясня това, което предлагаме. Примерно ти си най-простичкото нещо, ти си дистрибутор. Дистрибутор на някакво телевизионно предаване, имаш някакъв бизнес в Западна Европа и искаш по един или друг начин да проникнеш в някои от териториите, които ние покриваме. Свързваш се с нас, най-простото нещо, свързваш се с нас и казваш, имам такъв и такъв програмен продукт, който е подходящ за еди какво си. Дайте ми някакъв анализ на пазара, кои територии, кои конкретни канали, къде точно биха могли да го излъчват, могат ли да си позволят да си купят моя програмен продукт. Всичко това, ако трябва да се прави от един човек или от един отдел, отнема страшно много време. Това е само за една територия. Това, което предлагаме, всичко, което ти казах, само че за 20 територии в момента. Благодаря, хора. Здравей. Чува ли се? Чудесно. Искам да попитам как намирате клиентите си онлайн, предвид имате ли някаква стратегия и не говоря като скайп, чисто като инструмент. И до каква част онлайн срещите заемат от графика, примерно 20%, 10% или залагате основно онлайн? Мерси. Ами когато започнахме, разбира се, ти си абсолютно никой не знае, че съществуваш. И в общи линии трябва да се ръкаш, както се казва. Това, което направихме ние, беше абсолютно партизанската система. Отново, както се казва, използваш активите на компанията, в която се намираш. Единственият актив, който съм използвал аз оттам, е, че взех един мейлинг лист, примерно с 1000 имена вътре, който веднага ние го превърнахме в нашия newsletter и по този начин ние се появихме реално в уеб-пространство, защото трябва тези хора никога няма да научат, че те имат до момента, в който ти не им изпратиш имейл. Те може да го игнорират един път, втори, трети, четвърти, пети, но този имейл се появява всеки ден. И в един момент... И след няколко месечната бомбардировка с подобни имейли се появява и възможността всъщност да се срещнеш с някои от тези хора лично по време на въпроса. Да, и винаги те реагират с това. Аз получавам вашия нюзлетър. Аз получавам. Но хубавото е, защото те винаги имат опцията да спрат да го получават. Аз се обскрайвам, всеки знае тази опция. Но в момента, в който те виждат заглавията, които се появяват, които не се появяват никъде другаде в техните източници на информация, те предпочитат да получават този нюзлетър всеки ден. Другото, което е много забавно, е да четат за самите тях. Примерно голяма корпорация, както вече казахме, комуникацията твърде трудно се извършва на определени нива и някой от въпросната компания чете за нещо, което се е случило в същата компания, от което той няма абсолютно никаква представа. И започва едно такова генерия, но в крайна сметка това генерира страшно много интерес. Другото, което искам да добавя, опитваш се да си уредиш, в началото се опитвахме да си уредим някакви срещи по въпросите големи телевизионни форми. Естествено, че ги игнорираха, ти пишеш на някакъв вайс-президент на Лондон или на NBC Universal и те ти казват, те те пращат в трета глуха. Обаче не знаят, че примерно Станислав от Благоевград град се е научил да се ръга, така че ти отиваш и се представяш лично. Доброто възпитание на човека срещу теб не му позволява да ти издрита навън. Тъй като в крайна сметка ти си платил няколко хиляди евро, за да бъдеш там. И в крайна сметка останалото е въпрос на неподправен селски чар. И... Както и... Както и на изключително добро познаване на продукта, който предлагаш и... умения да го презентираш за възможно най-кратко време. Както казах, не само познаване на собствения продукт, а познаване на човек, който стои срещу теб. В момента, в който ти му кажеш, аз знам, вие правите това и това, в Украина вие правите това и това в Естония, ама нещо ви куца бизнеса в Сърбия, дайте да направим нещо по този въпрос. И тогава те ти повярва. Така, Ивка, времето свършиш и изгонът. Хората, вие казвате, че работите с хора по скайп с различни държави. Как се намерихте тия хора? Как да стана началото? Ами точно това имах предвид по думата нетворкинг. Наистина, когато си в този бизнес, аз, както казах, минах през три различни фази
И това ти дава възможност да изградиш контакти с различен тип хора, които се занимават с различни неща. Другото, което е хората ни научиха. И в различни територии има така, едно определено ядро от хора, които наистина са много вътре в бизнеса. Когато виждат, че се появява услуга, в която не са разни платени публикации, не са дръпници, които можеш общо взето да намериш навсякъде, те самите те намират теб. Те самите се обръщат към теб и имат желание да се присъединят към проекта, ако щеш направо доброволно. Да, и на това, в името на това услугата ти да бъде още по-акуратна. И много често правим такива, как се казва, партньорства. Партньорства. В които просто ние даваме абонамент на човека, той надява се през цялата информация. Тоест, това си е точно една платформа, в която се обменя информация и идеи. Тоест, по-скоро на принцип на партньорство и по-малко като компания със служители, така ли работи? Ами да, както ти казах в самото начало, всеки, който има какво да даде, може да бъде част от CTV. В смисъл, това, че аз съм директор продажби, по никакъв начин не мисля, че не се занимавам с неща, свързани с съдържанието на самия уебсайт. Примерно, моята конкретна работа е да проверявам всяка една от тия 100 кусор програмни схеми, всяка седмица, дали е попълнена правилно. Цялото това нещо трябва да се качи. При нас няма някакво такова разделение на труда, човек. Всеки върши това, което може и гледа да го върши по възможно най-добрия начин. Да благодарим на Станислав Кирилов. Благодаря.